името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Скъпи брати и сестри, приятели и гости, да нечестито раждането на Божия Син. По този повод мога да изведа една дозина от заучени богословски фрази, думи, словосъчетания. Когато от тях да използвам, няма да сгреша, ако ви кажа всичките, пак няма да сбъркам, но нека вместо това да помълчим. Но не като минута на мълчание, а като една минута на споделена радост, споделена с вътрешното ни аз, едно единно преживяване на раждането на Божия Син. Той и аз, тук и сега, независимо от всичко останало. Нека да помълчим. Господи, благодарим Те за този прекрасен ден. Благодарим Те за раждането на Божия Син. Благодарим Те, че дойде този, който ни оправдава, този, който ни изкупва, този, който ни дава правото да се върнем при Теб, да се наречем Твои чада. Благодарим Те, че принеси своята безкрайна святост в нищетата на плътта, за да може ли ние да вкусим от Твоето царство. Моля Те, Боже, да изпълниш този ден с много святост, много празничност и много радост, защото днес Твоето име се издига на толкова много места. Благослови всяко едно от тях, благослови всяко едно сърце, което днес прекрачва прага на думата Ти. Защото наистина от днешния ден почва всичко, до което имаме право да се докоснем. В името на Христос, Божия Син. Амин. Амин. Сега вече можем да дадем и външен. С песните, които следват според програмата, нека да се изправим и да пеем слава Богу и хвалата и пеем.
благодаря, може да вземете вашите места, преди да продължим да издигаме ангелските си гласове, както ни приканва песента, която ще да сте малко, ще е прочетем седмия прочит. От тази прочит номер 31, който ще бъде изписан на екрана, а който желая да бъде по-добре малката песна, която е към вас. И отри се първия син, появи го и го положи в ясли, защото нямаше място за тях в гостилница. Ама също място имаше овчари, които живееха в полето и стояха на нощна стража около станото си. И Господен ангел застана пред тях и Господната слава ги осия и те се изплашиха много. Защото днес ви се роди Давидовия град Спасител, който е Христос Господ. И това ще ви бъде знакът, ще намерите младенец, който е убит и лежи в гроба. И внезапно заедно с ангела се появи едно многобройно небесно воинство, което хвалеше Бога, като казваше: Слава на Бога в висините и на земята мир. Щом ангелите се отидоха от тях на небето, овчарите си казаха един на друг: Нека сега отидем в Витлеем, за да видим това, което е станало, което Господ ни изяви. И дойдоха бързо и не намериха Мария и Йосиф и младенеца, който лежеше в ясли. Амин. Нека да продължим да се радваме със следващата песен. Чуйте ангелския глас. Thank you.
Библейският текст, върху който е построена днешната рождествена проповед, е от книгата на пророк Михей от Стария Завет. Сега ще прочета текста, който се намира в петата глава, в втория или третия стих, за който не може да се справите, за да чуем заедно. А ти, Витлея Мефрато, макар и да си малък, за да бъдеш между жидовете роди, от теб ще излезе за мен един, който ще бъде владетел в Израил, чието произход е от началото, от вечността. Затова ще ги остави до времето, когато раждащата ще роди. Тогава останалите от братята му ще се върнат с израилтяните. И той ще стои и ще пасе стадото си чрез силата Господна, чрез великото име на Господа своя Бог. И те ще се насменят, защото сега той ще бъде велик до краищата на земята. И той ще бъде нашия мир. Когато асирийцът дойде в земята ни и когато стъпи в палатите ни, тогава ще повдигнем против него 7 пастири и 8 човека, които управляват. Амин. Това е Божието Слово за нас. Нека да се молим. Княже на мира, Небесни Отче, благодарим Ти, че си се родил в това светло утро. Благодарим Ти, че можем да дойдем при Тебе такива, каквито сме, такива, каквито Ти ни познаваш. Благодарим Ти за това, че можем да имаме доверие в Тебе, защото Ти пръв си докоснал сърцата ни и си ги обърнал към себе си. Благодарим Ти за Твоето спасение, за Твоята милост, за Твоята грижа, за всичко, което правиш в живота ни. Молим Те, Господи, бъди сред нас и сега. Молим Те, Спасителю, нахрани ни чрез Твоето Слово. Молим Те, дай ни от Твоята надежда, от Твоята любов, покажи ни Твоята грижа. Благослови всеки един от нас. Ти знаеш с какви проблеми, радости и болки сме дошли тук при Теб сега. Познаваш сърцата ни, знаеш кои сме. Моля Те, доближи се до нас. Моля Те, Господи, благослови църквата на това място. Ние се опитваме да живеем за Тебе. Стремим се да Те обичаме. Помогни ни в тези крачки на нашата близост към Теб, като ни придърпваш към себе си всеки ден. Благослови свидетелството, което оставяме на хората, които познаваме, хората, с които Ти си ни доближил. Благослови, Господи, думите, които ще изказваме и днес, и в предстоящите празнични дни. Нека те да са думи на живот, думи във възхвала на Твоето свято и достойно име. Молим Те, Спасителю, да благословиш нашия град, в който си ни поставил. Помогни ни да бъдем свидетели за Тебе и дръзновенно да проповядваме и да живеем Твоето Слово. Благослови народа ни, молим Те. Около тези празници, около суетата на подаръците, моля Те, говори на сърцата им, че Ти си най-големият подарък и че няма друг. Господи, благослови онези, които си поставил да ни управляват. Всяка власт идва от Тебе, но дай страх на нашите управници от Теб, за да управляват мъдро този народ. Дай мир по земята. Молим Те с молитвата, която ни научи да казваме всички заедно. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Благодаря. Може да заемете вашите места. Да дадем време на библейския текст да се намести в съзнанието, в съзнанието ни, в къщата, където ще бъде отправна точка за следващите проповед и да продължим да преживяваме радостното с хора. Thank you.
Нашия хор, който ни направи свидетели на небесно хваление. След проповедта пак ще го чуем. Уважаеми братя и сестри, честито Рождество Христово! Нека зарята на родения младенец да огрее сърцата на всички нас. Тази тържествена сутрин бих искал да ви поканя на едно пътуване назад във времето. Годината е 701 преди раждането на нашия Спасител. Както знаете, много преди нея, още след смъртта на цар Соломон, Израилското царство се разделя на две. Десетте племена формират Северното царство със столица Самария, то се казва Израил. Юда и Вениамин образуват Южното царство, което до идването на Римската империя се казва Юда, взема името на по-голямото от двете племена със столица Иерусалим. След като бива пленено от Рим, то става провинция Юдея. По Божие пророчество и воля, през 722 година преди Христос, 21 години преди събитията, за които ще говорим, Асирийската империя пленява Северното царство и унищожава неговата столица, град Самария. Но историята не свършва тук.
Сега предстои и на Юдовото царство да се случи същото. Тук намираме ние с вас и пророк Михей. Той вика високо за предстоящата опасност. Предупреждава жителите на Йерусалим, че ги чака жестока съдба. Но той е и пророк на надеждата. Подобно на своя съвременник Исаия, и той предвижда идването на цар в Сион. Той насочва погледите на своите сънародници към идването на великия владетел Месия, чието раждане ние с вас празнуваме днес. Сигурно се сещате за рождествената песен, сигурен съм, че хористите я знаят. О, Витлееме, малък град, под номер 128 в нашите сборници с евангелски песни. Тя е написана от американският епископ Филипс Брукс. Тя ни помага да видим събитията около раждането на Спасителя в една малко по-различна, по-друга светлина. Първият куплет започва така. О, Витлееме, малък град, как тихо спиш си ти. В лазур висок, над сън дълбок, минават рои звезди. Но светлина небесна сред мрака твой изгря. За целия свят той е привет, спасител на заря. Има много съпоставяния, на които ни прави свидетели Брукс в тази своя творба. Градът спи, а в същото време сред мрака изгрява спасителна заря. Надежда и мир, непознати до тогава на жителите на Витлеем. Само с едно слово сега се раждат. Разбира се, Филипс Брукс не е първия, който забелязва тези съпоставки, тези контрасти, които съпътстват нощта на Рождество. 7 века преди да се изпълнят, Михей ги вижда също съвсем ясно. Нека да подчертаем 3 от тях в нашия пасаж днес. Първо бих искал да видим съпоставката, която Михей прави между 2 града. Второ, съпоставката между 2 царе. И трето, между 2 общности. 2 града, 2 царе и 2 общности. И така, на първо място съпоставката между 2 града. Началото на 5-та глава от своята книга пророк Михей започва с град Йерусалим. Първи стих. Сплоти редовете си, дъще на полкове. Обсада е разположена против нас. Стояга удрят съдията на Израил в челюста. Ето го великия град. Центърът, същината на еврейския народ. Там е разположен Божия храм. Там се стичат хората, за да се срещнат с Бога на небето и на земята. Там е Давидовия трон, около който се носят велики пророчества. Видни царе са седели на него и са съдили от името на Господа. Но в много скоро време, казва Михей, градът ще бъде превзет. Така че сплотете редовете си, им казва той. Обсада е разположена против нас. Не само сме обсадени, но нещо още по-лошо ще ни се случи. Стояга удрят съдията на Израил в челюста. Не само градът ще бъде превзет, но съдията, вероятно става дума за царят, ще бъде поруган, свален от престола и предаден изцяло на своите врагове. И така, в този първи стих, Йерусалим е представен като безпомощен, слаб и обруган град. Пророкът от една страна приканва царя да събере войската си, да мобилизира армията си, да се приготви за бой. Но от друга страна става ясно, че това няма никак да му помогне. Изглежда Михей иска да покаже, че ако дворецът разчита на своите собствени сили, то това ще бъдат напразни надежди. Колко пъти ние разчитаме на своите собствени сили? Опитваме се да се справим сами. Самозалъгваме се, че можем да надраснем себе си, че можем сами да преодолеем този или онзи проблем, този или онзи грях. Оглеждаме се в очите на другите. Какво ли мислят те за нас? Казваме си, само ако имам жилище и добра работа, ще съм спокоен и няма да ми е толкова тежко. Само децата да са добре, аз не съм толкова важен. Само да съм здрав, друго не ме плаши. Новият смартфон е излязъл на пазара, само да го имам
и сигурно ще съм много по-конкурентен на пазара на труда. Ще изтъркам само този лотариен билет. Може да ми се падне хубава сума, с която да изживея добре живота си. Можем да продължим до безкрай. Михей ни предупреждава, както прави и това, и йерусалимските жители, да не се вкопчваме в напразни надежди, но да търсим вечната надежда сред мрака наш, както казва Филипс Брукс. А кой е втория град? Вижте втория стих. А ти, Витлееме Ефратов, макар и да си твърде малък, за да бъдеш между юдовите хиляди, от теб ще излезе за мен един, който ще бъде владетел в Израил. И произходът му е от начало, от дните на вечността. Целенасочена е тази съпоставка, която прави Михей. А ти, казва той, противопоставяйки Витлееме Ефратов на обсъдената по това време столица Йерусалим. Нарича го Ефратов, защото има друг Витлеем в Заволуновите предели. Ти, казва той за Витлееме Ефратов, ти си твърде малък, за да бъдеш между юдовите хиляди. Няма те даже в телефонния указател. Когато учих богословие в Библейска академия Логос през лятната ваканция, трябваше за един месец да поемем всички колеги амвона на някоя църква от Съюза. Повечето от моите колеги се върнаха по своите си църкви. Аз очаквах да бъда пратен в някой град или поне оставен в София, тъй като нямах по това време своя местна църква. Но тогавашният председател на Съюза ми каза: Станислава, изпращам те в село Камен на река Тополовградско. Там имаме една много хубава църква. Ще останеш доволен и съм абсолютно сигурен, че до година пак ще искаш да отидеш. На мен нослето ми половисна и трескаво започнах да гледам на картата къде ще да е тази моя първа църква като отговорен проповедник, макар и за един месец. Едва намерих селцето. Но пастира се оказа прав. Толкова ми хареса, че следващото лято аз лично го помолих да ме прати там. Нещо подобно е бил Витлееме Ефратов за юдеите тогава. Едва забележим на картата. Но не действа ли по този начин Господ почти винаги? Той използва малките, слабите, незначителните неща, за да постигне своите цели. Той използва глупавите, за да посрами мъдрите. Апостол Павел ще ни каже това. Но Бог избра глупавите неща на света, за да посрами мъдрите. И Бог избра слабите неща на света, за да посрами силните. Още и долните и презрените неща на света избра Бог. И онези, които не са, за да унищожи тези, които са, за да не се похвали никое създание пред Бога. И така, не е в столицата и в бляскавия палат ще се роди Спасителя, а в Витлеем, незначителният град, малкият град, незабележимият град, ще се роди не от заможни велможи, а от родители селяни. Ще е принуден поне в ранните си години, в ранните си детски години да живее като политически емигрант в Египет. През живота си ще бъде пътуваш проповедник, който няма постоянен дом. Лисиците имат леговище, птиците имат гнезда, а човешкият си няма къде глава да подслони, ще каже сам той. Ще бъде презрян, отхвърлен от хората. Човек на скърби, свикнал на печал. Ще го бият, пребият до кръв. Ще го увесят на кръст, като обикновен рецидивист. Непонятен начин за спасение. Но единственият начин за спасение. Начин, който говори за Божията верност. Защото, ако си спомняте, Рут и Ноемин, след като живеят дълго време в Моавските предели, се завръщат именно в родния Витлеем. И там се запознават с бъдещия прадядо на великия цар Давид, Ефратеца Воос. Така, макар и малък, Витлеем е свързан с Божиите обещания за един цар, чийто произход е от начало, от дните на вечността. За този същия цар говори Етан в Псалом 89. Веднъж се заклех в светостта си, няма да излъжа Давид. Потомството му ще пребъде вечно и престолът му
като слънцето пред мен, ще бъде утвърден довека като луната. Верен е свидетелят в небето, казва псалмопевеца. А все едно пророк Михей ни казва: върнете времето назад, забравете за малко за Йерусалим, погледнете на Витлеем. Оттам ще дойде вашата надежда. Оттам ще се издигне друг цар, много по-велик от асирийския цар, който ви обсажда сега, много по-велик дори от цар Давид. В него вперете погледа си. Той ще ви даде истинско спасение. На празните надежди в Йерусалим под обсада, Бог противопоставя своята верност и своите обещания, че не е забравил народа си. Сякаш иска да каже: готов съм да започна всичко от начало. Готов съм да стигна обратно до Витлеем, ако трябва, но да ви спася, да ви дам надежда. Кой знае какво ще ни се случи през следващата 2019 година. И когато несигурността разклати нашата вяра, Михей ни напомня, че в бебето, което е Бог, в Господ Исус Христос, е нашето спасение и сигурност. Защото Бог е верен на своите обещания и никога няма да ги прекрачи. И така, първото съпоставяне е между два града. Между Йерусалим и Витлеем Ефратов. На второ място има едно друго противопоставяне. Между двама царе. Видяхме в първия стих как Михей нарича Йерусалимския цар. Той не само е под обсада и ще бъде победен, но и ще бъде унижен от враговете си. Ще бъде ударен в челюстта с тояга. Въпреки че по време на тази обсада града няма да бъде превзета. 35 години по-късно, по времето на царуването на цар Седекия, Йерусалим ще бъде пленен от вавилонския цар Навуходоносор II и ще бъде напълно разрушен. И в крайна сметка, царят, цар Седекия, няма да може да защити своя народ, а ще бъде отведен в плен и ослепен като военнопленник. Но вижте как Михей рисува бъдещия цар, Господ Исус Христос. От теб ще излезе за мене един, който ще бъде владетел в Израил. Втори стих. С три характеристики е обрисуван този цар. Ще бъде от теб, Витлееме, ще бъде за мен, ще бъде владетел над Израил. Той ще произхожда от рода и града на цар Давид. Това е място, което е съществувало, съществува и днес. Давид е живял и днес може да се посети неговата гробница. С това пророка иска да ни каже, че историята за рождество не е измислена приказка. Тя има своите реални исторически корени. Нашата вяра почива на исторически факти. Когато казваме, че вярваме, че Господ Исус е заченат от Светия Дух и роден от Дева Мария, че е пострадал при Пилат Понтийски, бил е разпнат на кръст и е бил погребан, слязал е в ада и на третия ден е възкръснал от мъртвите, възнесъл се е на небесата и е седнал отдясно на Бога Отца Всемогъщия, че ще дойде отново да съди живите и мъртвите. Ние не си измисляме тези думи. Те не са плод на умовете на събрали се нарочно за това старчета. Това е история. Това е, както казва Франсис Шефър, истинската истина. Но Михей не адресира само историчността на Господ Исус, но и Неговото божествено дело. Той ще бъде за мен, казва Бог чрез пророка. И колко бързо забравяме това. Да, Той дойде, умря на кръста, възкръсна, сега е отдясно на Бог Отец. Спаси ме от греха и ада, но това не е всичко. В същината на Неговото дело бе да прослави Бог Отец, да ни го разкрие в слава, да ни покаже истинският му характер. В своята първосвещеническа молитва той ще каже на своя небесен баща в Йоан 17 глава: аз те прославих на земята, извърших делото, което ти ми даде да върша. Това беше неговата мисия. Господ Исус живя един богонасочен живот. В днешния свят, в който всичко е толкова
персонализирано и насочено към себето. Много е удобно да си мисля. Той дойде за мен да прости моите грехове, да чуе моите молитви, да приеме мене при себе си. И това е факт, безспорен факт. Той чува молитвите ни, прощава и чисти греховете ни, приема ни при себе си, продължава да ходатайства за нас от небесния си престол. Но същината на неговото дело е да издига Бог Отец, да прославя Бог Отец, да възвисява Бог Отец. Зрелият християнин прави точно това. Живее по този начин. Забравя себе си и търси да прославя Бога във всичко, до което има достъп. Нека да направим това наш стремеж през идващата 2019 година. Да живеем за Него. И третата характеристика, с която е охарактеризиран Господ Исус, е, че Той е цар над Израил. И то какъв цар? Вижте 4 стих. Той ще стои и ще пасе стадото чрез силата Господня, чрез великото име на своя Бог. И те ще се настанят, защото сега Той ще бъде велик до краищата на земята. Той ще стои и ще пасе стадото чрез силата Господня. Много напомня тази картина на овчаря, цар Давид. В Евангелието според Йоан 10 глава Господ казва за себе си: аз съм добрият пастир. Добрият пастир дава живота си за овцете. Аз съм добрият пастир и познавам моите, и моите познават мен. И аз давам живота си за овцете. Михей ни казва, че Господ Исус ще бъде нашия цар и пастир. Много по-велик от цар Давид. Много по-грижовен от който и да било овчар. Той ни познава по име, познава ни дълбоко, интимно. Ние се водим по Неговия глас. Той е нашия цар и добър пастир. Неговия жезъл и Неговата тояга, те ни утешават. Когато се отклоняваме, Той ни завръща обратно. Води ни на тучни пасища, храни ни със свежа храна. Пази ни от враговете ни, от тези, които влизат само да откраднат, да убият и да погубят. И като овце на пастбището му, ние можем да разчитаме за всичко на Него. Проповядваме ли това на нас самите всекидневно, брати и сестри? Каква утеха е това за всеки един от нас, вярващите? И ние, подобно на жителите на Йерусалим, сме обсадени от какви ли не несигурности. Не знаем какво ще стане с нас утре. Болест или здраве, мъка или радост. Но в едно можем да сме абсолютно сигурни, че нашия добър пастир ще бъде до нас. Все още ще ни познава по име. Все така ще се грижи за нас. Ще ходатайства за нашите грехове пред Отца. Ще ни формира според своя образ и подобие. Защото Той е нашия цар и владетел и само под Неговото управление можем да намерим сигурност. Михей се поставя пред нас два града, двама царе. Сега ще се постави две общности на трето място. Стих 3. Затова ще ги предаде до времето, когато една раждаща ще роди. И останалите от братята му ще се върнат с Израилевите синове. Една раждаща ще роди и останалите от братята му ще се върнат заедно с Израилевите синове. Помислете малко за жителите на Йерусалим в този момент. Царят под обсада е цар Езекия, един велик цар. Всъщност един от най-великите царе след Давид и Соломон. Но той е под заплаха. Рабсакът на Сенахирим, на сирийския цар, идва и неколкократно му заявява, че ще сравни града с земята. Колко ли страх са изпитвали той и народа? Повечето юдейски градове са вече под асирийска власт. Сега ли ще настъпи краят на великата столица Йерусалим? Какво ще стане с Соломоновия прекрасен храм? Какво ще стане с хората? Ще бъдат ли те убити? Асирийците са известни със своята жестокост. Толкова много несигурност, толкова много страх. Царят е толкова оплашен, че ляга на земята пред Бога
и поставя на пода официалните дипломатически писма от Асирия, с които се обявява война на Йерусалем. И посредата на всичко това, Михей ни говори за едно друго време. За времето, когато царят Исус ще се възцари на славния си престол. Време, в което той ще създаде друга общност, друг народ, останалите от неговите братя. Господ ще допусне серия от присъди и осъждения да се случат над Юда. Докато не дойде времето, в което една жена ще роди син и той ще промени абсолютно всичко. Той ще стане Бог с нас. Михей заедно със своя съвременник пророк Исаия говорят едно и също. Ето девицата ще зачене и ще роди син и ще го нарече Емануил. Защото ни се роди дете, син ни се даде. Управлението му ще бъде на рамото му. Името му ще се нарече чудесен съветник. Бог могъщ, отец на вечността. Княз на мира. Когато тя роди, всичко ще стане много различно. Всичко ще се промени. Тогава родения младенец ще започне да събира от краищата на земята своите братя и да образува една друга общност. От всеки народ, племе и език в неговото име ще се съберат хора да сформират нов народ, спасен по благодат, само чрез вяра в Спасителя Господ Исус, църквата на Бога, която ще живее в нов Йерусалим, без обсада, без заплаха, без сълза, без страх, без грях дори, която започва на чисто от Витлеем Ефратов. И днес ние сме свидетели как споделянето на благата вест събира мъже и жени, момчета и момичета в едно прекрасно семейство, Христовата църква. Пророчеството на Михей и днес продължава да се изпълнява, продължава да е валидно. Но не само, че ще създаде една общност, не само, че ще се съберат от краищата на земята, но в тази общност ще цари вечна сигурност. Казва се в стих 4. Те ще се настанят, защото сега той ще бъде велик до краищата на земята и в началото на 5 стих той ще бъде княз на мир. Интересна тази картина. В началото на стих 4 се казва, че този владетел, този добър пастир ще пасе своето стадо. А тук ни се казва, че той вече е в покой. Вече плъднува, както се казва. Настанено е на сигурно място и князът на мира е сред него. Около него са тучните пазбища, никой не може да го доближи, никой не може да го нарани. Овцете са сгушени в нозете на своя пастир и са в почивка. Тази вечна почивка, за която говори авторът на посланието към евреите, защото онзи, който е влязъл в неговата почивка, е починал от своите си дела, както и Бог от своите. Какъв по-голям подарък от това за Рождество Христово? Да сме части на една голяма общност, на едно голямо семейство, църквата на Господ Исус. Да сме в нозете на царя овчар, на най-сигурното място. Да е осигурен вечен мир между Създателя и нас. Той да се е погрижил да задоволи всичките ни потребности. Затова се роди Господ Исус Христос. Да донесе слава на Бог Отец, като ни събере от всички краища на земята и ни дари вечна радост, вечна сигурност, вечен мир, като ни направи нови създания в своето име. Нека да се запитаме на Рождество днес, скъпи приятели. Части ли сме на тази нова общност? Имаме ли мир с Бога? Оставили ли сме всичко на грижата на добрия пастир? В покой ли сме със себе си и с него? Има два града. Единият е под обсадата на себето, под заплахата на гордостта и непокорството. Другият е малкия Витлеем, от който идва вечната надежда, Спасителя Исус. Нека да се запитаме на Рождество. В кой град живеем? Има двама царе. Единият е със сърце изпълнено със страх и несигурност,
подвил опашка под враговете си. Очакваш да бъде победен. Другият е великият владетел над Израил. Той ще управлява вечно. В неговото присъствие няма да има страх, няма да има сълза, няма да има болка. Нека да се запитаме на Рождество. Кой цар следваме? Има две общности. В едната цари ужас. Тя не знае какво ще стане с нея утре. Не може да се освободи, защото е под обсада. Грехът така е хванал за гушата, че не може да отвори портите на града сама в никакъв случай. Другата е тази на добрия владетел. Там хората са братя и сестри. Събрани са от краищата на света, за да живеят в мир, да живеят в вечна почивка. Те не се напъват да се освободят, защото са вече свободни. Не търсят мир, защото са вече помирени. Не търсят нови и нови водачи, защото си имат велик цар и велик пастир. Той се грижи за тях неотклонно. Няма да ги остави и няма да ги забрави. Няма да задреме и няма да заспи. Нека да се запитаме на Рождество. Ние в коя общност живеем? Имаме ли мир със себе си и със родения Спасител? Молитвата ми тази сутрин, уважаеми братя и сестри, скъпи гости на църквата, е всеки един от нас да има истински мир и жива надежда под управлението на Царя Месия, Господ Исус Христос. Честито Рождество Христово и благословен на нова 2019 година. Бог да ви благослови. Амин. Святи и велики Боже, Царио наш небесен, благодарим Ти, че си дошъл на тази земя. Благодарим Ти, че си приел тяло като нашето, живот като нашия, за да можеш да си съпричастен с всяко наше едно топтене на сърцето. Да знаеш къде и кога да се намесиш, да ни познаваш, да ни обичаш. Благослови ни, молим Те, и ние да Те обичаме. Амин.
събрали се три приятели. Знаете ли, че днес се навършат 200 години от Тиха нощ. Известна песен Тиха нощ. 2018, точно преди 200 години, 1818 в едно малко австрийско градче Оберсдорф се развалил органът. Вие повечето това знаете тази история и Франц Грубер трябва да напише мелодията, местният органист, а пък пастерът Йозеф Мор написал текста, буквално ден преди Рождество, и тъй като органът бил развален, бил изпълнен на китар. Тези от вас знаеха, че в неделята обявихме на Витушка част от хористите и други, които желаят да дойдат да изпеем рождествени песни, да раздадем подаръци, малки и доста брошури с пожелание да Рождество и ние го направихме в неделя след обяд. И познайте на коя песен най-много се спряха хора. Спяхме около 14-15 песни. Тиха нощ. И търсиха шапка пред нас, за да сложа стотин. А ние казахме, не, свалете шапките пред младенеца. Ние, Бог да ни бъде. Искам да кажа на тези, ако има някои, които са били тогава и днес са за пръв път дошли, Бог да ни благослови изобилно. Да нам престол да се роди в вашите сърца.
Защото така или иначе съм се формирал вече мислите и съм ги написал. Защото според информационния поток, който неминуемо минава през нас тия дни, празникът е друг. Празникът е Коледа. Информационните блокове ни заливат с емоционално-комерциални послания и не е изключено да чуете, че Коледа е един от най-светлите християнски празници. Болшинството от хората в тази зала знаят, че това са две различни неща. Но, уви, нашия народ обича да смесва нещата. И все пак това е нашият народ, от който ние сме част. Редно е да кажем, че да ги смесваме е меко казано нездравословно. И тук не говоря за външния израз на нашите емоции, а за духовното поставяне на знак за равенство между двете. В Коледа няма живот. Тя не спасява да виж, с Рождество започва живота. Ние обичаме да смесваме. Смесваме традиция с религия, религия с вяра. Обичаме да балансираме между нефатен, да балансираме между големи сили, между няколко истини. Но както казах, това сме ние. Това е нашия народ. Балансът е удобен. От духовна гледна точка той ни спестява крайности, спестява ни отговорности и ангажименти, но живота и смъртта са в духовните крайности. Редно е да кажем на хората, за които ни е грижа, че Коледа и Рождество са два различни празника и поставянето на равенство между двата по дефиниция измества първенството на рождествения празник, който би трябвало да има своето централно място в живота ни, дотолкова доколкото всеки има ангажимент към собствения си живот. Нека да излезем с тази идея и да продължим да отстояваме правото на Рождество да бъде централен празник в нашия живот. Сега ще прочета едно кратко обращение от името на Съюзно управление на Съюза на евангелските съборни църкви към всички вярващи. И първородния, и роди първородния си син, пови го и го положи в ясли, защото в гостилниците нямаше място за тях. Уважаеми брати и сестри, евангелският текст ни казва, че днес нашия мил Спасител дойде в един враждебен свят. Свят, който не го обичаше и не остави място за него в себе си. Нещата не са се променили от тогава. В нашето съвремие също няма гостилница за Господа. Пастирската колегия и съюзното управление на Съюза на евангелските съборни църкви ви насърчават в светлите рождествени празници да споделите благата вест, за да покажете на света около вас, че вие сте дали място за него в сърцата си. Защото само така може да има спасение от Божия гняв. Именно за това се роди Исус, да премахне гнева на своя Отец от грешните хора. Нека тази вест да се прогласява от всички нас. Честито Рождество Христово, благословен на 2019 година, Божият мир да пази сърцата и мислите ни в Господ. От името на Съюза на евангелските съборни църкви, благодаря. Традиционните съобщения. Нашето богослужение е редовно всяка неделя тук от 10 часа. Последната неделя на месеца Господната трапеза, нека да се подготвим. Молитвения час в 18 часа всяка сряда, времето, в което споделяме нашите нужди, се молим заедно за тях. Книжарницата няма да работи днес за
вярвам, че ще има разочаровани хора, но има време и за, и за това. По време на следващата песен на Ветлеемското поле ще съберем вълните пожертвани за работата на Първа Евангелска църква на Божията Нива. Нека да пеем. Сега нека благодатта на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, ръководството и присъствието на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде и да прибъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ни, с църквата на това място и с Христовата църква по целия свят, сега и през цялата вечност. Амин. Амин.